Здравейте! В Търси се днес ще се пренесем в света на хубавата музика и доброто настроение. Защото ще ни гостува една от обещаващите млади български певици, която доскоро беше част от екипа на шоуто на Слави. След 6 години с Куку Бенд тя избра самостоятелната кариера. Днес работи упорито по първия си албум, а феновете вече се радват на клиповете към нейните песни. Голямата й любов обаче си остава народната музика. Как се стига от родния ти град Карлово до голямата сцена и колко труд и упорито са необходими за това, ще разберем в следващия един час. Приятно ни е да поканим в студиото на Търси се вечно усмихнатата Нели Петкова. Здравей, Нели. Вечно усмихнатата. Ето я. Здрасти. Много ми е драго. Заповядай. Кажи какво е това предаване? Какво ми каза ти в гримьорната? Това е предаването на живота ми. Точно така. Може да го ползвате като шапка. Да, може да ни стане рекламно изречение на предаването. Това е предаването на живота. Надявам се. Много си усмихната и сега. Така ли се чувстваш? Добре ли се чувстваш след това, което ти се случи в професионален план? Страхотно се чувствам. В принцип, аз съм човек, който винаги е с позитивно отношение към живота и винаги може да ми видите усмихната. Защо реши да избереш самостоятелната кариера, след като ти беше така лице на едно от най-гледните предавания? Куку Бенд със сигурност са един страхотен екип, който са стояли за тебе години наред. Как се реши на тази крачка? Ами как? То в един момент човек не мисли дълго, не мисли, не разсъждава. Просто идва момента, в който трябва нещо да направиш, което го чувстваш отвътре. Да събрах много музика, така много песни, които исках да покажа на публиката. Всъщност, аз винаги съм искала да бъда част от Куку Бенд и ако можеше двете неща да се съчетават, би било прекрасно. Но всъщност се оказва, че не стига времето, наистина. Да бъдеш солов изпълнител, ангажиментите са ужасно много. Трябва да се отдадеш, наистина. Аз почти нямам свободен ден, в който да си остана вкъщи, да си почивам или да се отдам. Всеки ден имаш ангажименти и участие. Да. Не само участие, работа въобще по музикалната част, по създаването на песните. По-трудно ли ти, откакто пое този самостоятелен път? Не знам дали е по-трудно, просто когато нещата зависят изцяло от теб, е по-отговорно и знаеш, че каквото сам си направиш в днешния ден, това ще получиш като резултат в утрешния. Така че не ми дава мира. По принцип аз съм такъв човек, не се оставям на течението да ме завладея, не се оставям нещата да се случват от само себе си, но обичам да ги предизвиквам. Ти ги движиш, ръчкаш, и да ги движа постоянно. Да. Постоянно аз се паля от много малки неща и такава съм, че не се отказвам никога. Първата изненада за теб е човекът, който ти помага в музиката сега и с който заедно творите и пишете и работите върху новите ти песни. Освен музиката, вие имате една особена духовна и емоционална връзка и сте заедно повече от 18 часа на ден. Виж с кой ще те срещнем. Доста често мислиме по сходен начин и не се налага много да обсъждаме нещата. Разбираме се с поглед, с музика. Нели е изключително усмихнат човек, много весел, с много голямо чувство за хумор. Изкарваме поне 18 часа дневно заедно, така че наистина страхотен приятел, освен колега. Ние постоянно си се подиграваме така и се иронизираме един друг. Тя, примерно, обича да нарича себе си аристократката от Карлово. Тя наистина има едно много добро възпитание, което е така подходящо за западноевропейските хора. Споделяме много от личния си живот един на друг и винаги разчитаме. В тежки моменти се чуваме, независимо колко е часа. Аз знам, че мога да извънна, както и тя на мене. И дори нещо хубаво като стане, се чуваме веднага, в смисъл на секундата. Не е човек, който се стряска от всякакви препятствия по пътя си. Това, което я натъжава, са най-често някакви много лични неща, емоционални. Когато е тъжна, аз страдам с нея със сигурност. Доста често, когато сме тъжни, влизаме в студиото и точно след половин час сме някакви съвсем различни. Няма и никакъв спомен от тъгата. Със сигурност тя е много красива, а особено докато пее, това мене наистина много ми харесва, със сигурност. Но дали сме повече от приятели, няма да разкрия. Нели, искам да те предизвикам от ефира на Търси се и BTV, да покажеш на цяла България
как се пее странджански стил народно пеене и се надявам на зрителите да им хареса. Очакваме сега странджанска песен от теб. Миро е много сладък, но съм обещала, че ще го пребия след това. Дай песента за нашите зрители. Ще прибиеш, които видиш. Да, защото това е една наша шега, мисля, не само между мен и него, и между моите приятели, които предполагам, че част от тях ще ги видят тук. Сто на сто, най-важните са при нас, да. Той има много важни, но ако имахме 3 часа, сигурно щяхме да ги заснем. 3 серии ще направим. Дай сега песента. Казвам, че това е в кръга на шегата. Да, ясно. Хриси, успях ли да пресъздам? Аз вече не ти разбрах точно какво беше. Явно ще ви да пише. Отдолу идат малеле, дор 2 ми, дор 3 сори. Това е специфичността на странджанския край. Каква точно е връзката ти с Миро? Сега той намекна, че сте много близки духовно, че изкарвате по 18 часа на ден. Има ли някаква... Това е вярно, да. Има ли нещо повече от приятелство и работа между Само вас? сега вие ме откъснахте от него. Има ли? Много сме си близки. Човек като прекарва много време с друг. Някой вземе, че се ожени накрая. Чак да се ожени ми не. Аз не съм фенка на сватбите, по принцип. На брака не си? Не. Така че аз съм много широко скроен човек. Аристократката от Карлово. Ако ти прережиме вените, каква кръв ще потече? Синя. Синя. Кой го измисли това? Ти ли си го измисли или твоите приятели? Не съм си го измислила. Аз чувала съм някой така. Да те нарича. Да ме нарича аристократката от Много Карлово. ми хареса и много често се иронизирам с това нещо. Какво си спомняш от началните ти години, когато дойде в София? Какво си спомням? Какви времена бяха за теб? Имаше ли така притеснения, комплекси? Тък му бях завършила. Разбира се, че имах комплекси. Аз и до ден днешен си ги имам. Имаше ли диалект, примерно, който трябваше да сигурно пребориш? съм имала. На колко години дойде в София? На 18. Бях завършила току-що музикалното училище в Котел. Кандидатствах в Софийския университет, специалност музикална педагогика и ме приеха. И така започна. На колко години спечели конкурса? Бях на 20, когато се явих на конкурса и когато всъщност го спечелихме с Борис. И така, тогава вече живота ми се преобърна. Сега от приятелствата в музиката се пренасяме в по-личните ти приятелства, за да те срещнем с две от най-близките ти момичета, с които се срещате ежедневно. С едната се познавате от училището в Котел. Да. И виж кой ще ни разкаже за ролята ти на блондинка в живота. С Нели сме приятелки от музикалното училище в Котел. Там се запознахме и там започна нашето приятелство вече дълги години. Нели е силен и много усмихнат човек. Голямо въображение притежава и много харесвам това качество в нея, че е целенасочен човек, знае какво иска, търпелива е да го постигне и е много ценен приятел. В Нели харесвам много неща. На първо място харесвам това, че е истински приятел в абсолютно пълния смисъл на тази дума. С годините тя се научила доста по-здрава и силно е станала и е намерила начин да се справя, без да драматизира и без да изпада в такива дълбоки депресии. Винаги намира начин да накара човек да намери себе си, ако се е изгубил. Аз имам виждала в много различни състояния. Виждала съм я тъжна, виждала съм я щастлива, вдъхновена, огорчена, но никога не съм я виждала отчаяна, никога не съм я виждала самосъжаляваща се. Познавам Нели влюбена. Тя бих казала, че се влюбва много трудно. Според мен е много важно един мъж да може да възприеме Нели каквато е, а не Нели каквато е на сцената. Тя обича да имитира много хора, обича да закъснява. Просто няма закъснява. Хриси, ще се видим след час и това става, може би, след 2 часа и половина. Стана много по-зряла като личност. Научи се да не реагира толкова емоционално, колкото беше преди. Научи се да балансира както себе си, така и хората около себе си. На нея е много удобен от време на време образа на кокетна и разсеяна блондинка. Тя предпочита да я свързват само с музиката и по този начин създава една преграда.
Според мен тя е станала малко по-интровертна през тези години, малко по-затворена. Мисля, че тя обича на нея да й готвят. Но знам, че от време на време трябва да има някаква муза за вдъхновение и готви разни неща, спагети, разни италиански вкусоти. Всички, които познават Нели, знаят нейната голяма страст, а именно похапването, което не си личи по крехката и фигура. Да, но нея човек може да примами като Хензел и Гретел с една къщичка с лакомства и всичко ще изчезне след секунди. Имаше един период, в който не изслушва много какво се случва от среща. Тя е основата и започва да разказва. Но така с приятел, като се събираме, изглежда, аз имам тази... Така, може би само аз се обаждам да я стопирам и казвам, айде стига сега, дай чуй, виж с нас какво се случва и да започнем. Аз съм кръстница на Нели, покани ме за това, тъй като трябваше тя да бъде на сватба, така и на стари години реши да се кръсти. Беше много смешна ситуацията в църквата с свещеника, тъй като, нали, знаете, ритуала, свещи, обикаляне, казване на разни думи. И той казва, отричаш ли си от сатаната? И Нели обаче в първи момент, нали, тя си обикаля и върви и не го слуша. И той говори бързо и не го разбра. И тя само ме гледа, какво трябва да каже? Да, отреква се, отреква се. Маменце, знаеш колко много ценя способността ти да се шегуваш сама със себе си и да се самоиронизираш, тъй като мисля, че ти си много съветна и пъстра личност. Заради това и предизвикателството ми към тебе е да нарисуваш една своя карикатура, възможно най-пъстра. Нели, моето предизвикателство към теб е да се върнеш няколко години назад, не са десетки, само няколко, когато в годините в музикалното училище и свиреше на тамбура. Твоя любим, невероятен струнен инструмент. И дори имахме един дует, ако се сещате, свирихме кюстендилско хоро в стаята в пансиона. И ако ти си е присвирило, така да представиш инструмента тамбура в твоите ръце. Виж сега какво ще ти дам. А защо маменце? Вярвате ли ми, че не си спомням как се породи това обращение между нас? Не, защото им готвиш и ги събираш къщи. Не готва. Сребрена ми готви на мен. Сребрена ми готви на мен много често. Вие знаете ли какво ме причинявате в момента? Опитай поне малко сега. Какви са тези? Това е предаването на живота ти. Това е предаването красихте така. Ужас! Не мога да се... Добре да нарисуваш карикатура на себе си. Който е фалшив. Каза Сребрена, че ти помагаш на приятелите да намерят себе си. По какъв начин и това някакво вътрешно умение ли е твое да съветваш хората, да им даваш сили в трудните моменти? Опитвам се, ако мога да бъда в полза или от помощ. Опитвам се, никога не си налагам обаче мнението или... много често ми се случва приятели да ме питат какво ще ме посъветваш. Аз си казвам, това е много голяма отговорност. Как да те посъветва? После, ако нещата не се случат така, както, нали, всеки очаква, не искам да бъда в тази тежест, да нося тази отговорност, но по принцип съм отговорен човек. И имам отношение към всичко, не само това, което правя аз, ами и към хората, които са около мен. Много съм отговорна. Бих пренебрегнала понякога, много често пренебрегвам себе си, за да откликне, да се отзова на приятел. Влюбваш се обаче трудно. Да. Защо мислиш, че трябва така да стигнеш някакви определени години, че да отдадеш себе си на някой изцяло? Не си готова за много сериозна връзка? Какво? Не знам, просто... Не ми се случва лесно. Колко пъти си се влюбвала така с цялото си сърце? Не знам. Много сложен въпрос е това. Веднъж случвало ми се. Веднъж поне се е случвало. Случва ми се, да. Много е... Не знам, може би съм такъв човек. Не си слагам спирачки или не се ограничавам в чувствата си, не ги спирам, ако те са на път да просто не си срещала, не се появява. По принцип не допускам много лесно хора в моя вътрешен свят, който по принцип е много пъстър, но... Защо не ги допускаш? Това е някакво разочарование от... може би начин да съхрана себе си. Какъв мъж искаш до себе си? Какъв мъж искам? Разбран.
Свестен мъж, да. Ами, не знам, аз не съм лесна, по принцип. Какво не ти е лесното? Какво смяташ, че не е лесната част? Емоционална ли си? Много съм емоционална. Мога, както се смея, така след 5 минути да се разплача. Обичам да си изразявам емоциите. От кога не си се влюбвала? По принцип не обичам да говоря за това, но имам така... Имаш човек до себе си. Едно много хубаво чувство, което има на кого да го дам. Така мога да кажа. Кои са етапите на промените от шоуто на Слави до сега? Каква влезе при него, каква излезе, каква си сега? Ами каква? Според мен бях доста неопитна но това е нормално. Дисциплинира ли те това шоу? Даде ли ти професионализма? Аз по принцип винаги съм била... Това, че Хриси каза, че закъснявам, само да кажа, че закъснявам. Час и половина каза, че закъсняваш. Не, това може би е било единичен случай. В смисъл, нещата, които са много важни, в смисъл към професионалните ангажименти подхождам много отговорно. Казаха твоите приятелки нещо много важно, че не се отчаиваш, че не се самосъжаляваш. Кой обаче е бил периода, в който ти е било много трудно и си имала нужда така те на теб да ти вдъхват кураж? Ами имала съм много трудни периоди. Не ми е било лесно. Няма лесни неща, особено когато си артист. Кога ти е било най-трудно? Кога е само в професията? Много е различно, когато си представяш нещата по един начин, нямаш никакъв опит, в един момент попадаш на едно място, където всичко отдавна вече се случва на бързи обороти и трябва да се впишеш много адекватно в тази ситуация. Като, за пример, мога да дам шоуто на Слави след конкурса, който спечелих заедно с Борис. Много е различно, когато се бориш за нещо и искаш да ти се случи, то ти се случва и в един момент се оказва, че трябва да научиш много неща и трябва да много бързо и трябва през много неща да минеш, докато стигнеш това ниво, което наистина те прави истински. Твои лични житейски перипетии? Имала съм много, да. Ами лични... Кога са били така най-големите драматични, най-силно драматичните периоди? Силно драматични, аз не съм много по драмите. Не са се случвали катаклизми в живота? Катаклизми не. Трудни моменти, като всеки един човек, но никога аз не се фокусирам върху негативните неща. Да, било ми е трудно, имала съм много нелесни моменти, но много бързо излизам от тези състояния. Понякога ми е нужно... Сама ли излизаш? Сама излизам, да. Разбира се, много ми помагат и приятелите, но аз съм такъв човек, че сама се успявам да се извадя от някакво такова депресивно състояние. И радвам се, че съм такъв тип. Че си такава, да. Никога не се чувствам самотна, никога не се чувствам... Аз, например, съм чувала много често хората да казват: много ми е тъпо и не знам какво да правя. Никога не ми се случва. Това чувство никога не съм го изпитвала в живота си. Да се чувствам да ми е тъпо, да ми е скучно, да не знам какво да правя. На мен времето винаги не ми стига. Винаги ми се иска, ако може, да не спим, за да може да използваме още неща да се правят. Това цялото денонощие на 24 часа да го използвам на макс. Много ми е тежко, че трябва да спим, но се налага. Ще те пренесем сега в твой роден град, в Карлово, където ще те срещнем с най-любимите на сърцето ти хора. Първото от тях е една жена, за която ти си дъщерята мечта, за сълзите от щастие и за притесненията около това, че сте далеч една от друга. Виж кой ще ни разкаже. Нейното появяване беше, как да кажа, мечта за мен, защото аз много исках да имам дъщеря. Тя беше много кротко дете, много скромна, в смисъл много послушна. На година и половина проговори и като възрастен едва ли не. Като стана на 2-3 годинки, вече детските песнички ги знаеше перфектно. Можеше да ги изпълнява много вярно. Емоционална е много като мен. А в преценката за хората и в разумните разсъждения прилича на баща си. Може да се справя сама с живота, без да й помага някой друг, без да се надява на чужда помощ. И като каже нещо, винаги го изпълнява. Сама решава как да се справи с проблема. Не е така да се отчае и да не може да вземе решение. Аз съм много притеснителен човек и много се притеснявах тя как ще се справя там сама в този далечен край. Но тя казва: майко, това ми е мечтата. Ние сме винаги с нея, винаги я подкрепяме, винаги сме желаели доброто, винаги сме вярвали в нейните сили. Спестяваме много главоболия около здравето. Нали? Когато не е на шоуто,
което много рядко се случваше, тогава знаех, че е болна. Винаги съм гледала да е на шоуто, щом е на шоуто, значи е добре. Липсва ми, защото не мога да я виждам редовно на екрана, за да се радвам. Липсва ми и когато е много заета извън и не може да ми отговори. Много пъти съм плакала от радост за това, че се е представила добре и че е стигнала. Като че ли не ми се вярва, че сама със собствения си труд е постигнала всичко това, което в момента е. Много обичлива дъщеря е, много трудолюбива, много ни обича. Когато ходи на турнета, никога не ни забравя и винаги ни поднася подаръци. Нели, майче, много се радвам за тебе, много те обичам. Каквото си помислила и както си решила да го направиш, ти желая от все сърце да се сбъдне. Моето предизвикателство към теб е да изиграеш една ръченица за мен. Преди ръченицата обаче ще те върна на майка ти. Видях, че много така сълзи се появиха в очите ти. Да, много ме, не знам, развълнува. Липсва ли ти ежедневния ви контакт? Ами, липсва ми, да. Много ми става мъчно понякога, когато нямам възможност да ги виждам и не ми остава никакво време и знам, че да, не е трудно да отделиш един ден от ежедневието си, за да запалиш колата. Не е чак толкова далеч, но наистина това, което искам да правя, наистина съм решила да го правя на 100% и всеки един ден е важен за мен. Така, какво те развълнува, докато я слушаше? За какво си мислеше? Какво се спомни? Не знам, почувствах, че е много искрена и тя знае всичко, за което съм мечтала, всичко, което съм искала да постигна, как ми се случват нещата, трудностите, хубавите моменти. Сега споделяш ли си с нея? Близка ли ти е? Да, близка ми е, много си споделяме. Понякога нямам време да говоря по телефона с нея. Тя обича много да говори по телефона, звъни ми често. Свободна ли си, майче, да си поговорим? Аз понякога така съм дори малко не толкова мила и може би съм груба и казвам, наистина не ми звъни, разбираш ли, че съм заета? И така тя усещам, че се натъжава и за което това също ме натъжава много. Виждам, че на нея и тежи. Но пък понякога, когато намираме време, така винаги аз поделям с нея. Тя ми е най-големия критик, между другото. Тя и баба ми също, но баба ми не ми е критик, тя ми е най-големия ми почитател, фен, да. Какво ти липсва от детството в Карлово? Там е имал съвсем различен свят за теб със сигурност. Липсват ми приятелите от детските години, които все по-рядко виждам. Семейството ми липсва. Не ги виждам често. Майка ти е много емоционална. Да. Тази емоционалност от нея ли си я взела? Да. Както ви казах, аз мога да се смея и след 2 минути да се разплача. Ето, всички видяха това нещо. Не знам, имах щастливо детство. Щастлива съм, че имам такива родители, които не са ме спирали за нищо. Винаги съм казала на майка ми, че искам да стана певица. Истинска певица. И тя ми казваше, да, ще станеш. И винаги ме окуражаваше. Чисто сама си постигнала всичко, каза тя. Никой не те да, никой не ме е подтиквал. Щастлива съм и съм благодарна на моите родители, че никога не са ме нито подтиквали, нито спирали. Никога не са ме окуражавали дори да ми кажат, да, ти си много добра, трябва да го правиш. Напротив, казвали са ми, ако това е твоя път и искаш това да правиш, прави го, ние сме с теб. И не са от тези хора, които ще кажат, нашето гардже не е хубаво. Напротив, когато нещо не го правя както трябва, ми го казват директно и веднага. И това много ми е помогнало през годините да се изградя като характер. Сега оставаме в Карлово, за да те срещнем с едно момче, което е готов на всичко, за да бъдеш щастлива ти. Той активно участва в подготовката на твоите клипове. Колко му липсваш, чуй кой ще ти каже. Беше буйно дете, общо взето. Тя се искаше да бъде нейната. Не съм я командвала, защото тя по принцип мен винаги ме слушаше. Ние сме си много близки с нея. И до ден днешен си се подкрепяме взаимно. Винаги, когато е имало възможност, аз съм я взимал със себе си, дори в игрите, които сме правили като момчета, тя е участвала и се е чувствала добре. Тя е много борбена и с хъс работи и в днешно време, когато вече стана много известна на цяла България, си остана пак моето малко сестричка. Най-много в нея харесвам, че е много решителна, когато трябва да се вземат правилните решения. И когато ги реши правилно нещата, те се случват. Като цяло, тя е по-равновесен човек от мен. Тя също намира опора в мое лице, по простата причина, че може да разчита, тъй като сме си много близки.
Сега от разстояние просто ми липсва, защото всеки е хванал в различна посока от това, което го интересува да върши в живота си. Но когато имаме възможност, се събираме и си помагаме. Някой път избързва някои неща, които не ги обмисля точно в определения момент и после съжалява за това. Лично на нея пропускам да й кажа, че много я обичам и пожелавам все така да бъде упорита, за да може да успее в соловата си кариера. Нели, моето предизвикателство към тебе е да покажеш преди да започнеш да пееш как се разпяваш. Сега да покажеш как се разпяваш. Много ме развълнуваха. И после ще върнем, между другото, и на предизвикателството на майка ти ръченица. Да. Кое от двете си избираш първо? Кое? Мога да се разпея първо. Айде, добре. Има едни такива, които са много специфични. Е такива. Като ме чува да се разпявам и някакви такива звуци да издавам. И излиза просто. Потропва, примерно. Потропва ми. Разпяваш ли сега? Добре. Много е миличък. Той е душица. Добър е. Колеги, да пуснем сега музика за ръченицата. Готова ли си? Стани за майка ти специално. Закъсах го с рисунката. Имаш време, спокойно. Да, добре. Ти като принцеса се рисуваш. Ето там в центъра към камерите, да. Понякога съм с букли. Аз съм... Мога и нещо такова. Мога и такива. Браво, много си добра. Ако бяхте ме предупредили, щях да измисля предварителна хореография, да. Кажи ми, аз съм танцувала, да, като малка народни танци. Какво ти помага брат ти? Сега в заснемането на новите клипове той ни разказа, че така участва много активно. С какво? Той много ми помага, наистина във всичко. Беше така много активен, особено по време на снимките на Lucky One. Беше момчето, което върши всичко. Много ми помага, наистина много ми помага и продължава да е така. И точно в този момент наистина му казвах, ако не си ти, не знам какво бих правила без теб. И така, понякога забравяме да си казваме тия неща. Казва, че пропуска да ти казва, че те обича. И аз пропускам понякога и наистина затова толкова се разчувствах сега, защото всъщност наистина тези моменти, когато си казваме хубавите неща, сякаш са по-малко, отколкото моментите, в които си споделяме някакви иска ли ти се да си такъв тип човек, че по-често да можеш да им ги казваш на майка ти и на него? Аз съм много емоционална и много съм така експанзивна, не знам, всичко трябва да излезе на момента като емоция, но пък в изразяването на чувствата с думи съм малко по-пестелива. Не те бива много. Не ме бива да кажа, в смисъл аз мога да чувствам нещо много силно към някой човек, независимо приятел или родителите ми или роднина и да не мога да го изразя с думи и предпочитам да го показвам с действия. Това ми е, може би, един от недостатъците, който може би трябва да коригирам за в бъдеще. Искам и така да намирам точните думи, които да са... И в точния момент. Да. Ще те срещнем сега с една жена, която открива и изваева твоя талант на народна певица, още докато си ученичка в училището в Карлово. Към кой друг обаче твой талант ще пожелая да те върне тя чрез нейното предизвикателство, предстои да разберем. Първата ми среща с Нели, естествено, беше тук в СОУ Христо Проданов, в град Карлово. Майката на Нели, която беше тук начална учителка, естествено, веднага се заинтересува за какво става въпрос в тази музикална паралелка и каза, аз имам моята дъщеричка, много хубаво пее, искам да я чуеш. Казвам, нямам проблем да види, да я прослушам. И пристига едно малко момиченце. Казвам, хайде сега да ми изпееш нещо. И тя започва да пее една бавна, тежка песен, тракийска песен. Единственото, за което направих забележка, беше това, че при пеене тя се движеше долната челюст. И тя казва, ама аз мисля, че така трябва, защото дядо ми каза, че по този начин трябва да се пее. Тя беше най-редовната ученичка, най-трудолюбивата, но като казвам казвам всичко в пъти повече. Тя знаеше какво
ще правя в този живот. Може би в началото несъзнателно, но тя знаеше, че ще бъде певица. Нищо не е случайно в нейния живот и в нейните действия. Всичко е много последователно, премислено, обмислено. Тя е много разумна и това личи. Значи при нея няма празни приказки, няма. Дори когато се весели, дори когато разказва смешни истории, тя е много приятна в компания. Тя винаги мисли какво говори. Слуша много внимателно какво й се казва, какви съвети й се дават и в край на кращата тя се взема решението. Тя заслужава да бъде световна певица. Аз това очаквам от нея и чакам да я видя по големите световни подиуми. Сега едва ли не виждам себе си в нея и много и се радвам. А все едно, че аз го постигам това, което тя постига. Тя е вярна на фолклора, винаги ще бъде, но нека ние видяхме колко много повече още може. И нека тя да го направи това и вместо мене. Кога се запали така любовта ти към народната музика? Любовта ми към народната още в много ранни детски. Странно е, защото обикновено едно младо момиче го вличат всякакви други неща, не и народно. Ами от семейството дойде тази любов. Предполагам, защото майка ми, баща ми са любители. Дядо ми, баба ми, дядо ми също. Той те научил да си движиш долната. Ами той ми каза, че така трябва да се пее, понеже не дялка. Изпее някоя народна песен с движене на долната уста. Добре, но това е един стил, който го наложи великата народна певица Недялка Керанова, която е уникална по рода си с този стил и примерно Караджа. Примерно дядо ми, аз не съм я пяла като малка Караджа до Марусанки, но той ми казваше какво трябва да правя. Трябвало съм да направя Караджа! Е така да учеше, което нали... Ма изпели по-голяма част да те чуем как пееш. Това не е моя стил. Нищо не. Винаги ли си била толкова амбициозна, свръх дори амбициозна? Амбицията, когато е така насочена в правилната посока, е много хубаво, когато я има. Но преди всичко мен, не знам, ме води едно чувство отвътре, което не знам, това е една емоция. Аз съм толкова щастлива, когато пея и когато съм на сцената. И е много искрено и нещо ме кара да го правя. И от много малка аз с такава любов правих всичко. И ходих на уроци и си учих песните и така обувах на майка ми обувките с токчета, слагах дрехи, гримирах се, заставах пред пианото, взимах пианото, боже, аз не... Пред огледалото взимах един дезодорант и си представях как пея на огромни сцени. И тази любов... Представяш ли си го още? Представям си го, да. Сега, коя е музиката, която като пееш и така най-много и най-силно извира от душата ти? Ами, по принцип, не знам, аз когато пея, така се чувствам. Независимо кой стил. Какво пееш. Да, не знам, аз много така съм си мислила, че какво бих правила, ако не можех да пея и съм си казвала, нали, как точно се случва това, да можеш, нали, да имаш някакъв талант, за да... Не знам как се случва, просто се раждаш така явно. Да. Винаги съм си задавала тези въпроси, как се случва, как това желание, тази любов към това нещо, откъде се поражда. Наистина, никой не ме е напъствал. Явно просто е заложено в теб сега. И не знам. Сега ще те срещнем с една от най-близките ти приятелки от училището в Карлово. Вие се откривате с нея още на първия учебен ден и до днес сте неразделни. С Нели се запознахме в училище на първия чин в училището в Карлово. Тя беше нова ученичка в класа. Влезна и аз тогава си казах, това момиче трябва да седи с мен на един чин. Просто я познах, че е някакси моята сродна душичка. Много е различно от това, което медиите някак си представят от нея толкова години. Тя е много добра, много човек, който съчувства, винаги е готов да помогне, винаги е отзивчива. Разговорите ми с нея по цяла нощ и до ден днешен ми липсват. Абсолютно откровен човек. Даже когато не искаш да чуеш нещо, тя ти го казва. Според мен тя е един много меланхоличен човек, тя е много нежна душа и много силно изживява всичко, което й се случва. Тя за мен е малкият принц в женски род. Когато е на сцената, когато й се случват неща, които са свързани с музиката, тогава тя е най-щастлива. Искаш ли да ти подскажа? Мога да
искаш ли да ти подскажа? В любовта Нели е по-овладяна. Тя премисля нещата, не се хвърля през глава, но никога не е късно. Адски много закъснява. С Нели, ако някой е решил да си прави среща, нека, ако срещата им е в 1 часа, да отиде направо в 3 и ще е на време. Тя си е същата, тя е една мечтателка. И няма нищо по-хубаво от това, че в момента един мечтател изживява мечтите си. Нели, моето предизвикателство към теб е да покажеш как дефилира Мис Обзор 94-та година. Ти си Мис Обзор 94-та. Ама защо? Яви се на кастинг, сериозно. Стани, моля. Покажи как си мисли. Бях в 5-ти клас. Марго е една от най-близките приятелки. Тя е феномен. Наистина за мен тя обляква, тя е модна икона. Ходих ето така. Ако ти сложиха короната, така вървеш. Така, махаш ли на публиката? И се завъртах така и помахвах. А Марго беше организирала, бяхме на детски лагер всъщност в Обзор. Беше накарала целият детски лагер да викат за мене. Но всъщност аз имах един коз, защото имах бонус перформанс изпълнение на песен. Това пребори всички останали. Каза, че си страхотна мечтателка, която всъщност бъдва мечтите си. Коя е следващата ти мечта, към която си се устремила? Следващата предполагаме свързана с музиката. Ами да, всичко около мен е свързано с музиката. Аз не знам, аз за това живея. Сигурно е клише, сигурно звучи като клише, но аз наистина за това живея и това е смисъла на всичко, което правя. И всичко, което се случва в живота ми, дори в личния ми живот, се върти около музиката. Каза тя, че медийният ти образ много се различава от това, което си ти. Къде са основните разлики? Не знам, аз съм много ранима понякога. Не го показвам това. Много... Чувствителна си. Чувствителна съм, да. Много изживявам дребни неща, тя го каза, които на пръв поглед изглеждат незначителни, но за мен са нещо много важно и аз си ги преживявам дълго време и тя понякога ми казва, че няма смисъл наистина как може да се връзвам за такива неща. Наистина много си ги изживявам и съм и много благодарна, защото тя много ми помага. В продължение на 6 години ти беше част от един страхотен екип, Куку Бенд. С него си изживяла много приятни емоции и си създава много ценни приятели. С един от тях, който е сред любимите ти, ще те срещнем сега. Тя твърди, че е идвала при нас още докато е била ученичка в Котел. Обаче аз в този момент не си го спомням. След това се спомням, като се яви на кастинга за бекинг вокалистка в Куку Бенд. Това ми направи впечатление, че така доста добре се справя с пеенето. Оценявах факта, че има отношение към другата музика, не само към фолклора, независимо от това, че е завършила такова училище фолклор. И ми направи впечатление, че има отношение към поп-музиката. Харесва ми това, че е амбициозна и иска да се занимава с музика. Говори ми каква съм, когато правим това и когато сме сами в тъмното. Ето така. Характер си е при всички случаи. Характер си е, но преодолява в нея тези, така, да кажем, нехаресвания или неодобрявания на много неща. И в крайна сметка позитивността в това, което прави, надделява. Много е разсеяна. Много е разсеяна и много често си забравя ключовете за колата. Аз не мога да разбера. Все си ги търси. Има един такъв в нея момент, че тя иска да бъде най-голямата, най-добрата, най-великата. И малко се би имал шеги по това въпрос. Световно известна звезда. Не, аз си пожелавам, разбира се, да стане, но в това най-вече, така ако мога да кажа, се шегувам с нея. Тя се е насочила изцяло към поп-музиката, но за мен трябва да си запази балканския привкус. Ние пак сме приятели, но да си признаем, може би и тя няма време, пък и аз нямам време. И сега в момента не сме се чували, може би от момента, в който е напуснала. Но се надявам, че това ще се промени.
ще имаме повече свободно време. Какво най-много ти липсва от времето изкарано с Кукубенд? Много неща ми липсват. Кукубенд... Изявата на това, че те имаше всяка вечер на екран или по-скоро хората от екипа? Ами по-скоро общуването и хората от екипа. Аз с голямата част от тях съм все още съм в много добри и страхотни приятелски отношения. Но той каза, че не сте се чували, не сте се виждали, откакто си напуснала. Нямам време, наистина, за съжаление. Обещавам, че ще се реванширам и съвсем скоро ще се обадя на всички, които така пропускам. Не ги пропускам, не съм ги забравила, просто наистина понякога се случва така, че... Как ви реше в един чисто така мъжки екип, който е се чувствах. Между другото е много приятно. Чувствах се като кралица там. Световно. И всички ли те възикаха със световно известната певица? Те по принцип се обичаха да се шегуват с мен, защото аз винаги съм така весела. Винаги, когато отивах на репетиция, винаги съм усмихната, с чувство за хумор, винаги подхождам. Има моменти, когато човек не е в настроение. И така, със Слави, какви са отношенията ти сега? Как се разделихте? Добри, чудесни. И с него не съм се виждала скоро, не само... Нямаше конфликт при твоето напускане? Разбира се, че нямаше. Напротив, всичко като се случи съвсем нормално. Така се случват при големите хора. Нещата се случват... Задължена ли си му за нещо? Благодарна съм му. Благодарна съм му за това, че ми даде шанс. Шанс, който не се случва всеки ден. И щастлива съм, че ми се случи всичко, което ми се е случило до момента. Липсва ми общуването с хората от шоуто, от Кукубенд особено, които са ми много близки, приятели. Надявам се да има възможност някой ден отново да бъдем на една сцена. Последната изненада ще поканим на живо в студиото при теб. Това е един човек, който ще ни разкаже колко си суетна, колко се вълнуваш от прически и грим. Твоят фризьор Жоро. Жорко! Аз ти Жоро заповядай. Здрасти, добре дошъл при нас. Здрасти, приятно ми е, заповядай. Трябва да преместиш тамбурата. Ако искаш служия там, не е ли да не ви пречи? Много ли е суетна? Кажи, качва ли се на главата с претенции? Не е суетна и не е претенциозна, тя обаче изисква много от хората. Иначе не е. Тя е абсолютен професионалист и перфекционист. Тя иска всичко да е до най-малкия детайл. Някой път ми идва да изхвърля, разбира се. Този косъм ми е по-наляво, не е ли добре ти? Не, малко по-наляво. Даже е изградила някакъв образ между хората на смешна и забавна по някакъв начин. Че тя си е. Да, но тя всъщност е много отговорен човек и хората не са свикнали да виждат тази среда. Ако на нея има да разчита някой и тя обещае, тя може да направи невъзможните неща, но да свърши това, което обещава. Теб не ти ли е закъснявала за час? Закъснявала и някой път си отнасяла в последствие. Веднъж ми звъни и вика, идвам след малко. Кога след малко? До половин час. В понеделник. Дойде в сряда. Но не е било важно. Тя много бързо успява да си оправя косата. Забавлявали ли сте се заедно? Излизали сте купони, танци? Каква е тя в нощния живот? На нейните проекти, когато е работила, защото Нели от себе на малко или много от своята работа. Тя е много забавна и в процеса на работа, защото тя си свършва всичката работа предварително и вече когато снима клип, фотосесия или каквото и да е било, тя си е оставила вече трудните работи и ги е свършила и само се забавлява. И затова става всичко толкова лесно при нея. Винаги ли е в настроение? Кога си е виждал, да речем, тъжна? Идвала ли е при теб? И до толкова ли сте близки, за да ти споделя такива нейни състояния? Тя е някой път тъжна за неща, които не зависят от нея и не може тя да ги контролира и се ядосва, може би, заради това. Защото тя е свикнала да контролира всичко и абсолютно права в това. Много ти благодарим, че дойде да изненадаш. Успех ти желаем, Жоро. И на мене. До скоро. Чао. Емоционално упорита и амбициозна и много талантлива. Това е, което научихме за теб в Търси се. Но кои думи прибавиха още за теб най-скъпите ти хора? Виж сега в края на предаването. Нели, ти си първия ми двойник, който съм срещнал. Благодаря ти, че си до мене. Ти си неизчерпаем ми източник за сила и позитивизъм. Искрено вярвам в теб и знаеш колко много те обичам. Нели, ти за мен си истински готин, хубав човек, приятел, усмихнат, на който винаги мога да разчитам. Ако имах сестра, може би ти това щеше да си моята сестра. Нели, ти си моята най-любяща дъщеря, най-хубавото нещо, което ми се е случило в живота. Нели, ти си най-любимият ми човек. Нели,
ти си за мен е перфектният пример за това как се става голям артист. Дори и аз се уча от тебе. Нели, за мен ти си малкия принц в женска роля. Нели, ти си амбициозна. Добре ли те познават твоите близки? Да, много добре ме познават. Аз много трудно допускам хора до себе си, но когато един път допусна някой... Се разкриваш напълно. Напълно, наистина няма какво да крия. Всичко мога да кажа на тези хора, които ги видяхте тук. Има още няколко, които може би някои не са в България, други няма възможност, може би, да ги снимате, но щастливка съм, че имам толкова много искрени и верни приятели до себе си. Ти коя си? Как би се описала ти в една дума? Коя съм аз? Мога да кажа, че съм добронамерена. Наистина, винаги искам да дам шанс на хората да покажат по-добрата част от себе си. Супер, много ти благодарим. Ние много ти благодарим, беше ни много приятно. Чувствах се страхотно в компанията на Меги и Нели. Това беше предаването на живота ми. Благодарим ти много. А вие ни гледайте следващата неделя, точно в 11 часа. И ни слушайте по BTV Радио, защото който търси, намира. Като ме чуя да се разпяваме, някакви такива звуци да издавам. И излиза просто. Потропва, примерно. Потропва ми. Разпяваш ли сега? Добре. Много е миличък. Той е душица. Добър е. Колеги, да пуснем сега музика за ръченицата. Готова ли си? Стани за майка ти специално. Ти като принцеса се рисуваш. Ето там в центъра към камерите, да. Ами, понякога съм с букли. Аз съм тук. Мога и нещо такова. Мога и такива. Браво, много си добра. Ако бяхте ме предупредили, щях да измисля предварително хореография, да.